Слънчаните полета пеят весели звънчета. Днес настроението е да снимаме на земята и да пием кафе в сладка чашка. Добре, сега да ми дойде музата и почвам да говоря. Аз наистина се замислям за това как децата ни показват как да водим истински разговор, така че нашият събеседник да бъде инвестиран в този разговор, а не да отговаряме автоматично. Това е задължителна част от комуникацията на децата. Задават ти въпрос, ти не знаеш отговора и те ти казват познай, което автоматично разговорът вече той е струшил от всякъде сценария, става някаква игра. Това вече не е разговор. Той се превръща в една игра и ти започваш да отгатваш. Първо, второ, трето, той ти казва не е това. И всички се забавляват в този процес. Ето как разговаря възрастен човек. Минава негов колега в кухнята в обедната почивка и първият въпрос се изстрелва. Как си? И колегата отвръща. Добре съм. Радвам се. Ако човекът пък е настроен да комуникира с тебе, той не ти отвръща. Само с добре съм. Питате, А ти как си? и тогава ти отвръщаш. Добре. Точка. Стигаме само до здравей, как си, добре съм ти и приключва мача. Това е комуникацията между възрастните хора в ежедневието. И не защото няма какво да си кажем помежду си, ами защото нямаме този навик да разчупваме малко сценария и да задаваме по-различни въпроси. Сега да видим как общуват децата. Те по-рядко биха задали въпрос от типа как си? Или как ти мина деня? Едва ли ще те питат само това, как ти мина деня. Те ще искат някаква специфика в този ден. Искат да знаят кое те е разсмяло, кое те е ядосало, как си се почувствал от мига, в който си се събудил сутринта. Неща, които зададат ли ти като въпрос и ти наистина връщаш лентата назад и си казваш, аз как се чувствах тази сутрин, като си отворих очите? Ами не само как ти мина деня и човека да каже добре. И да, ама това нищо не ми говори за твоя ден. Аз искам да разбера повече, обаче съм се задала така въпроса по сценарий, закодиран дълбоко в възрастния ми мозък, който не провокира събеседника ми да даде отговора, който търся. Това не е задължителна част от комуникацията ти с хората в твоето ежедневие. Аз знам, че не всеки иска да развива някакви дълбоки теми на разговор с всеки събеседник, който има насреща. Така е. Но говорим за комуникацията с близките ти хора и комуникацията с хора, до които искаш да достигнеш по някакъв начин. Ето това са хората, към които може да брейкнеш този скрипт, breaking the script и да зададеш по-специфичен въпрос, който да ги инвестира в разговора. Не просто как ти мина деня. Какво означава breaking the script? Това означава да скъсаш тази връзка между социално автоматизираните сценарии, които веднага ти изликват в главата при разговор с околните. И ето 3 неща, които ни отговарят на въпроса защо децата са по-добри в разговорите. Номер 1. Те задават абстрактни въпроси, на които не търсят точен отговор, няма нищо ангажиращо, което да трябва да отговориш на всяка цена на този въпрос. Той наистина е абстрактен. Номер 2. Оставят пространство за любопитство. Не бързат да обясняват всичко. Номер 3. Канят другите да участват с познай, а ти как мислиш, какво според теб е това. Все въпроси, които
биха те замислили наистина. И тук идва хубавата новина. Това не е умение само на децата, ами възрастните също го имат в себе си. Ние не сме загубили способността си да водим такива разговори, просто сме я заменили с ефективност, бързина и навик. въпроси, които възрастните могат да използват в комуникацията с останалите. Не, шегувам се, няма да ви давам примерни въпроси, защото темата е Breaking the Script. Няма как да счупим този сценарий, ако аз ви дам нов сценарий, който да си водите в главата и да се опитвате някакви заучени въпроси да задавате на хората. Целта е едно нещо така мъничко да се пречупи и да се промени в комуникацията ви, за да се покаже тази дискусия, която търсите. Достатъчно е да си кажете: аз сега няма да питам този човек как е. Ще питам всичко друго, само не и как си. Този въпрос не искам да го чувам. Опитайте се, предизвикайте себе си да излезете от зоната си на комфорт. Много важна забележка, която трябва да вметна. Това не означава ти да си странен, да провокираш и да създаваш неудобство, ами да си любопитен и да проявяваш интерес. Чао от мен!